İlk ostağım geldi aslında parti beki. Dneska v този клип искам да кажа, извините, да се абонирате за моят приятел Рос Доров. Днес ще направим. Да. Има два интересни, да. Един видеоклип. Преди един час го е качил. Да, но... Ама техни. Така че се абонирайте за него. И не сами звони.